Е така, здравейте ви, боксери, това съм аз, Александър Дон 97. И това е петият епизод от сезон 2 на моят менеджер мод с Брайтън. Този епизод ще ви покажа 4 двубоя, тъй като вие така искахте. И продължаваме скачването, лятото ще има така клипове, ще продължавам да качваме за геймплей BG и там също може да проверите. Сега там почнах една поредица, но тази вечер, може би след финала, ще снимам още една, ако този клип бъде качен тази вечер. Да, първият ни двубой е срещу Норич. Тук сме като домакини за лигата е той. Да, тук Марвелин. Също може би малко смешно решение ще ви се стори това, но мисля с зимата да заменя Марвелин с друг защитник, тъй като той вече е по-малък на оверал, макар че е доста бърз. Аз мисля, че ще успея да намеря един защитник, който да има така горе-долу доста sprint speed и acceleration, за да мога да го заменя, защото просто Марвел не може да свикне като че ли на тази. Не е много добър, как да ви кажа, личиш, че не е толкова оверал, колкото до той бил просто един защитник, който е много съм доволен от него. Може би най-добрата ни покупка лятото, на това лято искам да кажа, след като се класирахме в Висшата лига и да видим какво ще се случи в този двубой срещу Норич. 1-0, грозен гол, но какъвто и да е гола, си е винаги полезен. Удар и вратаря успя да я хване с така хубаво, но след това Ричмонд Блаки успя да нанесе този удар с глава и да вкара. Да, 1-0 за нас в 11-та минута. Дуспа за лошо. Да, те са купили Майкъл Овен, което ми беше малко такова странно, но... О, да, той ще вкара. Това е Майкъл Овен. Седята усвирква, защото... Смисъл, феновете усвирква, защото нямаше дуспа, поне според мен, ама... Нека сега. Дуспа. Що не съм казал. Се тая с нея и без нея. Пак ще паднат. 2-0. Един. Ох, какво попадение на Александър Тонев. Що ме хващаш, бе? Ми, хубав тук. Добре го такова. Тук после той не очаквах, че ще влезне втория удар. Мислех, че няма да го вкара, ама той вкара. Браво, хубав гол на Александър Тонев. Почти отпадно положение го вкара. 2-1 за нас. Не трябваше да спирам, точно подадаха и то свърши първото по време. Ими да, хубаво е положение имахме, тук врата я хвана и след това Блаки намери вратата. Тук много интересно стана, отклони един мой футболист и Уин остана. Да и дуспата и да. Е, тук това беше хубав гол. Сега страхотно овладяване на Мартинес и 3-1. Да, хубаво голче. Подаване, тук овладяване на топката, обръщане и удар с вътрешния фаулс. 3-1, извинете. Край на боя. Само да добавя нещо. Кайл Нотън, или Нофтън, както му вика един приятел, игра срещу бившия си отбор. Ето това получих от съобщенията, които видях. 7 дена Стефан Шрек няма да му да играе. Да, вторият двубой, тъй като трябваше да сменя Фостър Каски за Александър Тонев, тъй като си бил изморил. Също така и Нун вкарах на мястото на Шрек. И това е матч за Лиг Къп срещу Уест Хем. Мисля, че този двубой можем да го вземем, макар че Нюкасъл, извинете, Уест Хем са един доста корав отбор. Миналата година, помните, с тях се борехме почти до последния кръг за титлата и за директната промоция. И двата отбора успяхме да се класираме с директни промоции, но ние станахме шампиони. Да. Виждате, стадиона е почти, не почти, ми пълен. Вали дъжд, яко. Праска си дъждец. Давно не бяхме играли на дъждец. Скоро може би и сняг ще има, тъй като, виждате, октомври мисля, че сме. След това идва ноември, декември, да. И да, Дерек Милборо.
Какъв красив гол! Двамата си свършиха работата. Страхотно! Първо Блаки спечели топката, като я овладя и подаде. След това Джакса Мартинс тук се обърна и изведе топката за Блаки, който направо почти скъса мрежата на Робърт Грин. Мисля, че пази той. Край на първото повреме. 1-0 за мен. Ще вкарам няколко футболиста сега през второто повреме, за да... колкото да така да ги обигра. Глупости, глупости. Оха, хубав гол. Няма, какво си говорим сега. Гол беше много хубав. Центриране на Нолан, мисля, че не знам кой. Хубав гол. Определено хубав гол, няма какво си говорим сега. Ето центриране, ето тук удар, Воленце, хубав гол. Мен поне този гол ми хареса. Значи, супер сработен гол. Да, так му направо за... С мен изкарвам Блаки, Вакасо и Лола, вкарвам Бриткът, Брали Райт, Филипс и Бъкли на тяхно място. Продължение ще има... Да, так му нещо като моментум ми дойде. В смисъл, набрах сила, ама нещо не се получи. Еми, обърнаха ме, 2-1. А, майко мила. Не знам какво стана. Какво стана? Тук нямам си никаква представа. 2-1 за тях. Да. 2-1 за тях. Почваме второто. Втори жълт картон за Марвел Уин и съответно червен. И нямаме футболисти. Изхъбих си и дрите с мен. Ще пусна някой цъдъмато, като цъба. Ми, хуче беше за купата. Отпадаме от купата на лигата. Ами, ще падне много ясно. Третия дубъл от епизода... Да. Астън Вила. Виждате, вземали са доста футболисти, май не. Да. Пак. Доста са вземали. Ландро, Фегули, Некуман, Демси, Джонас или Хонас. Тоест не го знам точно как е. И да, да видим, те играят май в 4-4-1-1. Мисля, че е тази тяхната формация, да. Да се надяваме, че ще успеем да вземем победата в този двубой. Защото сме пети в момента с 20 точки. 15 са Арсенал с 21, Манчестър Юнайтед май с 23, още един отбор имаше май с 22 или не съм сигурен. Беше пред Арсенал и зад Манчестър Юнайтед не мога да сети кой беше отбора. И първи беше май Ман Сити. Да. Стилян Петров, между другото, доколкото четах, мисля, че се, както казах, се го изписали от болниците, оздравял се и излекувал от тази май болест. Не съм сигурен обаче. О, майко мила! О, боже господи, какъв гол! Майко! Много хубав гол. Гол на епизода, определен. Гол на епизода. Страхотен гол на Джаксън Мартинес. 2-0. Ми... Нашето момченце. Адаша. Адашката. Към малко случайничко, ама нека. Реших да се възползвам от възможността. 2-0. Много хубаво. Първо по време. Много ми хареса гола на Мартинес. Не знам, хубав гол беше. Малко така с реакцията. Малко прекалих с реакцията. Ани, че гол си беше доста хубав. Центрето на Блаки също. Обаче Мартинес по страхотен начин намери топката. Ландро нямаше никакъв шанс. Няма какво да си говорим. И 2-0, да. О, това трябва да се види. Емил Хески влиза. То ще ми сцепи газа. Ще направим смяна. 3, не, една. То се попас, не го знам какъв, ама все да. Те вкарват Стивън Айрланд, който един отбор, аз вкарвам Бъкли, еди кой си. Нарочно изкарах вратаря, за да може Хески да вкара. Не, значи не се бъзикам, наистина искам просто Емил Хески да вкара. Супер, браво. Заслужава, не знам, той е... Между другото, може би някой от вас знае, че той е освободен от контракт от Астън Вила. Да, трябваше да уважа Хески, той е просто
Той е най-добрият футболист на планетата. Меси, Роналдо. Ки сте? Хески, като имаш. Така. Да видим тези... Тука. Какво са ми донесли моите... скаути? Ми... Нищо кой знае какво. От първия. И от втория нищо кой знае какво. Този австриеца. Нищо и от него. Да, тези ги знам. Последният матч за двубоя. Изправяме се срещу най-лошият съперник, който може да имаме. Манчестър Сити. Първи в класирането са те. Къде видя тази защита, просто знам, че нямат промени. Къде видя Компани, Лескът, Ричардс. Те не са взимали всъщност никой. С титулярен став си и пак са първи. Ето виж, даже Давид Силва го няма на сри. Това е добре. За мене. Времето, като че ли се приготвя за дъжд, добре дошли на стадиона на Брайтън и Хоф Албион. Да се изправя срещу не знам дали се станали шампион на Висшата лига. Те се изправят срещу водача в английската Висша лига. Ох, Компани, вижте. О, респект, майнига. О, какъв е тос льоли отзад него е. А, Майкъл Джонсон. Да, и... не знам. Какво ли ще се случи в този бой? Чохар на вратата. Ау, 6-5. Да. Да видим какво ще се случи в този двубой. Е, няма, няма какво да направят. Те имат тренд, имат спринт, спит, всичко имат. Аз не мога да го фана този Джонсон. Тук прави някакви финто. Е, един от тях. Е, пех, мама ти. Да. Сега намери да свири края. Има един от тях, тях Марио Балтели. О, бах! Накрая, бе. Юй, мама му деба. Карахме най-накрая, бе. Бах ти гола, бах ти майката. Целия съм в пот, заклеем ви се. О, бах ти. Майко мила! Последната минутка оцели града и топката излезна и свърши мача. Охо, но! Много гадно така. Чак, чак, трябва да го видите това, трябва да го видите. Аре, дай, аре, дай, аре. Тук е гумина, е, това е тяхния първия гол. Пляс. Тук го вкарах аз. Майче. А, и защо са пироги. А, няма го покажа, защото са гейове. Направо ще... да. Да идем към склад репорта. Скот Лоуч. Кайл Нолтън. Джон Тойвил. Марвел Уин. Върнон Анита. Мубарак Баксо, Казен Голова, Стефан Широк, Александър Тонев, Джаксън Мартинес, Ричмонд Блаки, Орангутан Блаки. Дънг, тук са резервите, те нямат много-много развитие. Тос, печагата. Цъка, цъка. Да направо да отива в статистиките, класирането. Имаме сети, една точка, изглежда ако ние... Те и да бяха загубили, пак щеха си първи начин. Имаме 3 загуби, 13 и 7 победи. От 13 мача, това е добре. Значи класирането, 9 гол имат Мартинес и 9, също да видим да и Player Statistics. 9 гол има Балотели, 9 Мартинес, 8 Харгривс. Следващия наш е Блаки, там с 6 гола. Асистенции най-много от нашия отбор би трябвало да има... Тинес? Странно. Чисти мрежи. Имаме 3 или 4 чисти мрежи. Мисля, че да, 3 мрежи на Лоуч. Да. Тук е Yellow Cards, Red Cards. Не трябва да имаме тук нашите показатели. Да. И да. Благодаря, че гледахте. Ще се видим скоро.